ОМГ. Днес ще правим лавабер торта, защото лавабер има рожден ден. По случай новия лавабер вкус, именно лавабер бърдей парти. Хора, това е най-готиния лавабер. До сега знам, че го казвам за абсолютно всеки лавабер, който излиза, обаче това е, хора, най-готиния лавабер. Сете го по магазините, бойсенгъра. Наистина има много малко бройки от този лавабер, така че ако успеете да го намерите, вие сте направо герой. Никога не съм правил торта. Много е лесно да направиш торта, трябва да ти просто готови блатове и това улеснява процеса много. Имаме праскови, имаме декорация, имаме крем готов, имаме готови блатове, имаме чета, имаме сладко от праскови и имаме, разбира се, бърдей лавабер. Дадат ми 400 мл за всяко едно такова, така че... За всяко едно? Да, имаме ли достатъчно? Не. Не! Имаш миксер? Не. Не! Бита сме с електрически миксер, продължение на работата на Имам блендър, за кой миксер? Блендър ще стане ли? Защо да стане? Ми дай блендър. В този крем, вместо мляко да сложа малко лавабер. Вместо мляко да сложиш лавабер? Реално крема е с праскови, обаче за екстра прасковен вкус ще добавим малко лавабер в самия крем. И 750, не повече. 800! Ще слагаме лавабер, сега трябва да изсипеш. Не пръкна. Колко смес се дигна. Сега време да я разбием. Разби перфектно. Лежда много добре. ОМГ. Може да му сложим още малко лавабер. Първия блат ще го направим изцяло с сладко. Това сладко от праскови ли е, бе? Да. Да смесим ли малко лавабер? Я пишете долу в коментарите, гайс, дали сте правили торта и дали можете изобщо да правите торта. ОМГ. А втория блат. Май, това изглежда много. Сега трябва да я трансферираме върху това. Готов ли си? Трябва да го държиш. Хайде! Бате, колко много крем. О, това е. О, дами и господа, тази торта ще бъде брутална! Време вече за декорация. Редихме ето така прасковки отдолу. Ще направим едно голямо кътче от мечета. Малките лавабер меченца. Ще направим едно цветенце от прасковки ето така по средата. Отделям всяко едно цветно топче, което не е оранжево или жълто. След 10 минути всичките са отделени. Трябва да изсипем перфектно в центъра. Дами и господа, нашата лавабер торта е официално завършена. Дани е тук, Дани, виж тортата. Бати, яката мечо прасковена торта. Дай, режи. Има лавабер вътре в самата торта, искам да ти кажа. Да, бе! Бати, сочното парче! Така ще си опомирам смечката с малко глазура. Ето това е хапката. Ари, ко ровиш, като диво прасе ровиш. Здраве. Чин. Много добро е. Аз за първи път ям прасковена торта, усеща се и лаваберовата. Happy birthday, dear